Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Криеница. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZONBG. И не забравяйте, че тази вечер от 20.00 съм нажива в Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. А сега, приятно гледане! Алекс, Васей. За клуба на Меси, Алекс, бе. Исках тебе да викна, ама да се обърках и казах Коцакуро, после забравих, че си Васей и казах Алекс. Вау. Дадаха ми някакъв чук. Счупи си главата с него. Се гледа с него. Така, кой хоства и как се хоства? Аз. Ти. Той. Тя. То. Ние. Вие. Коцка. За малко! А шо не го снимах? Майната ти, бе. Аз го снимах. Аз искам! Е, много искаш. Брат, аз искам да качвам неща. Аре малко за мен е са това, което ще кажеш. Кажи нещо крич и го катни от своя клип, за да имам аз за моя. Изморен съм. Оле-ле, боже, брате. Аз съм он страда. Всички обичат ме сега. Исках аз да си похапна малко храничка да си апна. И като стане вечер, и като стане вечерта, монстъра се събужда и не спи през майка ти. Съсипах си песента, брат. Помня, че беше песен. Беше! Много хубава беше! Аз съм някаква жена, не съм си с кино дори. Е, не знам, че си жена. Не се притеснявай. Охо! Аз се крия! Не, аз търся първи! Аз търся! Може да виж моята кирка, колко по-яка е сравнение с твоята. Брат, кой пука бе, моята... Ти чаква мен и мисли с три зъбеца, брат. Е, аз имам, ама не го сложих, виж това, ако... Е, чакай! Идиот, брат. Къде си? Е, виждам това място на... Това защо? Това е брат кентавърче. Чакай, имам идея! Колко време имате? Толкова мията бълни, бе, брат. Е, бак! Колко време имаме, няма да ти кажа. Искам да загубиш и да умреш. Няма пък! Има. Почвате, нали? Не. Виждам ви! И ние теб. Ага. Монстре, махни го тоз лък! Ти ме виждаш ли? Ох, ти ми знаеш скина, аз забрах. Ти имаш толкова много и можеш да се правиш на каквото си искаш. Чух ви. Чухте, Васе. Гледай сега. Да. Там има един. А, между другото. Тия моите, къде са се скрили? Чакай, искам да чуя къде си. Искаш ли един тип? Няма никой в къщата. Чух, че няма никой в къщата. Е, браво бе, ти си златен. Е, там има някой обаче. Добре, няма там никой. Васе, ти си отвънка, но аз искам този да си купя първо. О, по един я го стрелят, нашия. Айрон Мен, крутни се бе. Брат, там е обърква, не чувам нищо. Чакай, ето има да някой, сега. Има някой в големия хамбар. Тихо. Коце! Нищо не се чу. Къде скачаш бе, коце? Та книга си спомням, че беше тук, ама за всеки случай. Абе, много... А, това ми беше демич. Мале, той има цели 3 минути, бе! Аз си мислех, че... По-малко има време има. Има някой в къщата, Васе, има някой, не ме лъжи. В къщата няма никой! Всъщност може и да има. Ама е на покрива, или не мога да видя от тук. А, дойдохме си на думата. Ехе, какво изстреляхте, бе? Мале, къде кацна това? О! Коце! Няма да скочиш ти, махни се! Бе, това не съм аз дори, бе, ти си... А, чакайте ми, защото ти си Iron Man, брат, и ми изглеждаш. Не си... Коце, не Iron Man. А той ме блоква нарочно! Пич, махни се, бе! Ох, маса... А, съм идиот! Ама ти се качиш ли днеска, монстър, е? Не помня как се качваше горе. Не знам как да скоча. Брат, добре, как се скача?
Ето, ей, викаш. Пате, защо? Ох, майко, изтръпнах. Не, не мога, брат, да скоча. Оф, ужас. А, нашия скача! Нашия се движи! Нашия го стрелят! Нашия умира. Къде е вашия? А, сега ще го уцеля. Сега ще го уцеля. Е, те го убиха, брат, защо не избяга този от къщата? Няма да бегаш, Василий. Защо не избяга този от къщата? Чакай. Тихо, коце! Мърш! Мърш! А, така, надалеч! Надалеч! А той не се чу нищо. Само аз и съм жив! Майче, да. Да, само аз съм! Ау! Мац! Брат, не мога да паркурвам в тази игра. Мац, монстъре! Как да дойда тука, бе, брат, знам къде си. На тавана съм. Знам, не мога да се кача! Има едни гуми! Къде гуми? Отвън! Като излезеш отвън... Аз искам има... отвътре да вляза, ти си отвътре. И... Горе, на... горе на тавана. Аха! Ще умреш от мен! Защо бе? Брат, защо? Нямаше ли нещо по-малко? Отзад елате, елате отзад, където се качваме за по-трима. Айде! Коце! Бързаме! Къде си бе? Качи се на по-трима! Ела бе, басейн, не знам! Мога те остиме да скоча по-ре, че съм по-бавен. Аре, махай, бързо. Коче сега? Сега се качи пак и сега като скочиш се пусни глайдера. Тука бе, отзад бе, обърни се бе на дървото. Не, какво, защо мога ти пусна това? И сега? И сега да къде? Скачай с глайдера бе! Скачай бе! А? И сега се превърнил там в някаква бутилка. Майната ви. Нещо бързо малко. Какво да е бе? Ами как го правите бе? Бързо бе! Тиква съм. Мога да се превърна! Не бе! Трябваше като дойдеш! Ох, боже! Трупче! Бягай, идва един! Идва Елен! Бягай! Коце, къде си бе? Скрих някакво. Кво си бе, Коце? Аз съм някакво чеше. Аз се скрих, брат, някакво, ама... Много не е добре. Тиква ли си, брат? Кво си не мога? Аз съм тиква и то голяма тиква. Чай да стана нещо малко. Оле, брат, ще ме видят. Чакай. Чакай, ние се разкарат. Да, да. Това ще стреля. Па! Да се трансформирам ли? Монстър, внимавай! Внимавам. Кво направи, в кво се превърна? Не знам. В кво се превърнах, бе? В книга. Ами добре, така, еми тъмън си зелен, виж. Да, монстър! Не там бе! Не бе, има човек, бе! Абе... За там има човек, внимавай! Монстър е! Ама монстър е, ако не си човек, не мога да се качиш. Мотива, брат, няма да не се кача. Ти можеш да се махнеш от това! Няма опция да не се кача, не разбираш ли, ще се кача. При всички положения. Можеш да се качиш, само че трябва... Качи си, трябва да станеш човек. Аз ще кача не и това другото. Цъкни на едно. Васе, ела, тук. Давай, скачай! Не бе! Бързо ти по човек, бе! Монстъре! Бързо! Бързо, монстъре! На кумира! На кумира, бе! Брат, не мога нека да не съм! Не оттам, бе! Какво стана са? Чакай. Коце, къде отиде, бе? Ела при мене, виж, скочи. Абе, страх ме да скоча натам. По кой застиди си и скочи при мене? Чакай. А ако не го оцеля? Ето бе, виж, хоп. Ите, брат, правиш се на човек! Брат, не мога, защо е толкова трудно? Няма ли как... Що не е като Майнкрафт? А, вас ви стрелят, между другото. Мен не ме стреля. Никой не ме стреля. Как? Набиха ти демидж, бе, Коце. Кой не ми е набил демидж, това не съм аз. Аз съм си на фул. Аз съм книга в храст. Никой не ме вижда. Ти пък ако стара го фелнеш това, бе, това беше възможно. Не мога да нека да го скоча, бе, брат. Като бърза ми съм притеснен, не мога. Коце, казвай ми дали има хора.
Много, аз отидах кръстолаца и не виждам. А? Отидах кръстолаца, викам, не виждам. Ти така си безполезен. Чакай, бе, ти така си. Но GTA е единствената игра, в която мога да управлявам човека. Чакай малко, монстри, виж, ще го направя да... Опа. Ма ясно бе, коца, пада ли, бе, ясно, коца? Аз го правих преди също. Винаги го правих, ама аз бързах и се бях притеснил. Чакай, гуштер идвах за мен! Коца, разсей го, моля ти се! Коца, гуштер е тук, иска да ме изяде! Да, падна, коца, направи го. Ааа, падна. Падна ли, бе, коца, къде си? Да, коцака падна. Къде падна? А, виждам го! Това да ме видят. Аз се виждам обаче. Аз се виждам. Добре, че трябва по тия малките. Тай, слаби, искам да се кача, бе, човек. Не мога да си оправя камерата, защото съм в гаден храст. Има 40 секунди. Този някак си влязъл в комина. Коц тук, гледай го, какво прави. Сериозно ли не те виждат? А, това не е честно, този е в комина. А ти храст, не си го, Василе. Чакай, конците го стрелят, конците го стрелят! Коце, виждам те отдолу! По... Некъв теродоптил. Какво? Да! Динозавърче малко. 15 секунди. Его и тоя наша стана на фламинго. Здрасти, коце! Айде, джиджи! Така... Какво да стана на нещо малко и противно? Ами, остани същия. Много си груб, бе! Много си груб, бай, монстъре. Що ти? Не има си защо. Станах нещо малко изгнило. Ябълка. Не. Няма какво да е изгнило в играта. А! Не видим съм. Абе, видим съм, честно казано. Стой малко. А, друг път си не видим. Знам. И аз това се излага. Сега ще видиш как ще видим. Не. Няма никой тук, сериозно ли? Чакай да се услушам. Посмей да кажеш нещо. Окей, няма... честно ти казваш, ще те блокна. Няма да ми крещиш. Аз съм виждам зад... Виждам някой ръка, искам да кажа, че съм зад задника на едно нещо. На монстъра. Точно там си. Не, зад тук задника не на педобера съм. Бат, махни се! Ето го, педото. Педо във форма. Ай, стигаме следва, бе! Ой, чай, че тия майдват. Сърби ме. Защо ме следваш, бе? Защо ме следваш? Изпуснах една ябълка, където беше супер. Брат, то ме следва, бе! На втория или на третия? Чай ще пробвам на третия първо. What the fuck? Някаква чиния левитираш. То, брат, си седеш и с левитиращо сокче се едно... А, намерих откъде взимате тоя букул. Василе, не си на тавана? Не. На седна тавана си. На покрива не. Искам да кажа, не на тавана. Правилно е, си на тавана, на покрива си. Да. Цър. Или пък няма да има. Мали в таз риба, как си отворила устата, аз мога да вляза направо в нея. Ай, шао, ще съборите покрива, ей! Не е на покрива. Аз ви казах, че ще го съборите, много тропахте. Някъде в къщата е мизерника. Тос пък. Троп. Айде, още един умря, останахме двама. Ха! Помислих, че и другия умря. Къде изчезна, бе? Той е на покрива, бе, човек. И бибата с отворената оста, той наистина е тук. Хоча ти отиде от другата страна да го търсиш. И тука трима, четирима вече! Влизат бясно тежка артилерия! Ти като не спира танчо! Монстъра се разбива от танци! Те си тръгват! Ама всички слизат! И никога повече няма да ме видят! И монстъра се връща! Чакай малко, чакай! Риба мен! Рина ме буташ! Пич!
Господин Бай Монстъра проверява за всеки ъгъл. Слиза надолу по стълбите бясно. Знам те къде си. И GG! През цялото време бях на тавана. Някой има в началото. Има в началото. Мола! Той е храст! Той е гигантски храст! Брат, ето за това ти каза, сега ще ми дал дължка пару. Браво бе, изярвахме го! Как се самоуби? Е така, стрелнах по храна. Точно пред мен имаше нещо, което ме блокираше и стрелнах точно пред мен и ме уби. Бах ти късмет имаш. А! Е, брат, ти твърде лесно се виждаш. Той дори не се беше скрил като хората. Не бе, брат. Мръдни се, ще стрелям. Той го чук някъде тука ми свирка. А! Статуята! Добре, пръснах го. Така, 2 кила вече имам. Някакъв от вас съм убил. Ти ще спечели, но съм добър. Но кокака е банан и е тука някъде. Кокака, кокака ще го скокакем. Давам ви жокер на първия треш съм. Не е тука, Васе, не е там. Много стреляте, бе. Може и на втория да е. Къде си, бе, банан? Имаше поне 3 кутии. Беше поне 2 или 3 кутии ги слуши на място, където се криеш. А, ето! Там е! Браво! Ей! Гад мръсна! Еми то се вижда прахоляк как скачаш! Да, виждаш се пръта. Аз си мислех, че това е наш умрял тука. Само аз си го гледам от 10 минути как си подскача нашия брат. Ей, то ще спечели за жалост. Ти идиот, ти си че разкачаш така непрекъснато. Ама той е бъднал, аз не скачам. Ааа. Беше бъднал, не съм го видял. Добре, писна ми да не съм това. Просто го обичам твърде много. И се чува къде да отида в момента. Чай. Да. Я. Ой, това е бъгнато. Ето тука малко ще се позакрия. Ми брат, то в принцип, където и да отидеш с това нещо, те ще знаят, че си предмета, защото никъде друга да няма... да. Паднах! Паднах да му се не види! Оле, бе, искам тук да вляза. Тръгнаха ли, бе? Тръгнаха и ги чувам как идват насам. Даже аз ги виждам. Аз не ги виждам още, но всеки момент ще ги видя. Има един при мен! Едно момиче. Усещам как някой ще дойде на покъс. Здравей, мадам! А! Няма да му е взел. Му е взел. Чай да не ме изгърбят отзад. Така, тази мадама е готова да ме убие на всяка цена. Его тука бе, къш! Ох, да бе, кръка ми се стана докато... Кой умря бе? Монстъра, ето го! Къде монстъра, ето го бе? А! Ай, тя тук ще ме застреля! Монстър, внимавай! Чувай, не е честно! Беги! Беги! Бягам! Къде си? Ай, това е! Мисля, че е страхотен момент да потегля от тука. А не е честно! Я да гледаме сега от тука. Те няма откъде друга да се качат май. Монстър, ела при мен! Монстър, ела при мен! Гео къде? Чакай. Искаш ли да ги разсея? Да, разсей ги за мен. Коце! Има човек на дървото и... човек Лиана! Да не работи така. Брат, монстър, качи се на втори етаж май. Той побегна като животно. Въркулак! Вампир! Помощ! Куче ме гони! Бате, много са! Отсякъде са! Внимавай, Васе, не искам да умираш и ти. Аз не съм на къде е монстъра, бе? Той е в кенефа, но ти къде? Би сбега в кенефа, коцки. Добре, аз успях да се измъкна. Чакай, че аз нямам сила да пищия. В смисъл, някакво много странно пищия, че гласа ми е паднал.
Беше ябълка монстъра, не се превърна в нищо, значи още е ябълка. Няма кот съм идиотка да бягаш от мен и ме бъдце. Бегай от тука, бе! Бегай от тука, бе! И аз това ме се махна, това се махна! Скочи долу! Монстъра, бе? Монстъра на тавана, сигурно. Его, гадния гуштер! Ето този минава и се маха на тук. Коца, къде си, бе? Не съм те виждал тебе. Еми... Ара, пич, махай се от тук. Има е... А тоя гуштер е отвън. А то от ледена епоха е отвън. Коцто, нямам идея къде е. Напрегнах се. Аз си тръгнах. Давай, монстър, давай, идвай към мен! Ти къде си, бе? Аз не ти виждам име. А, чакай, бе, къде си? Не ти виждам името. Към небето. И отвъд. Не те чакай. Как не ме виждаш? Сто... Е, сега... Чакай. Гледай. Здравей! Здравей! Идвам. Бягай. Давай, те сред по някакви други неща там. Аре, бе! Идвам, ето ме. Оп! Здравей! Чакай, сега дали ще го оцелим обаче. Не, отиме на там! Аз не тук ли си, аз не те видях. Чакай. Моля, вляза в тебе. Е, не. Дай ще се... Дай ще се чифтосаме. Ще станем... Абе нещо лети! Монстър е топка! Ще станем златна ябълка, Васе. Видя на тази топка как летеше, бе! Стой! Ела от тази страна, от тази страна! Това е перфектна корица. А, това прилича на нещо много грешно. А, истина. Ела отсам, бе, оттам! Оттам могат да те видят! Ето отсам съм. А виж, е тук има едно бъгнато място. Чакай, къде беше? Чакай. А, не, по принцип аз е тук седя, като нали стане много напечено и тук ме губят много лесно. Искаш да кажеш като нуб. Не. Айде, удри! Право се. Изи. Вау. Нещата се получиха по-добре отколкото очаквах. Освен това, искам да се извиня, че не съм слагал много моменти от частта, когато търся. Просто защото винаги успяваха да убият всички и аз буквално не виждах почти никой и беше безинтересно. Но надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!